Здравейте на всички, които я гледате. Здравейте, Рълки. Аз съм Нака. И това е моят следващ епизод на Minecraft Mini или Юпи. Шегувам се, аз съм Емо. И сега вече ще снимам с музиката на Хари. FF1BG. Сега съм в скин, със скина на знака и се правя. И вече съм в друг сервер. Не, че съм с някаква игра или не съм го правил този скин. Но в самия скин има наклонена черта скин сет и си пишете какъв. А вие, моля ви, пишете в коментарите. Защото много малко хора пишат в коментарите. Но ви сега, които не гледат, да пишете. Извинете, телефон звъни. Ало? Съжалявам, че се чувам тихо, но баба ми. Да, още сме станали даже. Кажи, Пете. Ага. Не. Съжалявам за това. Аз вече, аз свърших всичко с нощи. Въобще няма и да му говоря накрая. Нали знаеш, аз ходих с нощи. Ходих, разбира се, как да го направя. Ходих, извадих, сложих на мястото и въобще, както сме се разбрали, не трябваше въобще да ходиш. Аз ще да ти кажа, какво трябваше да ходиш. Пете иска да ходи на кино, да знаеш да си ходите с Вичка. Кой не иска? Да. Аз? Кой? Аз, да носам 100 капки из капаха и продължавам да съм да нося. Казвам ти направо не знам. Ми ще хода. Ага. Добре, Петец. Ага. Добре, Петец, хайде. Чао. Ама ти има ли няма да ходи? Каза майката, че ти не си искал. Как не съм искал? Разберете се с нея тогава. Аз ще извъда да ти петя пак. Но извинете ми. Много тук говоря. И е спустал. ID-то на сервера е Soulplex, ако знаете как се пише. Ще го напиша в описанието. Ще напиша ID-то и тук XP. Как? Се напълни с 25 XP, бе. Ами, това е тебе, лайнай, тъпи. Монстър ми, бе! Да, колко ми се нахвърлят. Може да смешно да уминам, ама са. Колко? 20 зомбита ли ми се нахвърляха, ако не са повече? Тъпите. Какво е това? Да и какво? Боги, 1, 2, 3. Това един път го бях срещнал. Мога да се телепортирам. До бомбито. Днес ще ме пусне след като свърши. Зомби. Ставащи играчи 12, зомбите 115. Съжалявам, но с тази камера не мога да се тифам. Пишете в коментарите как някакво приложение ли да изтегля, за да си направя нов профил в YouTube, за да снимам не така ми мърда камерата постоянно, а от лаптопа ми. Той е козъл. По-бърз съм, Сега не мога да видя, някой ме движи. Вече мърдам аз. Телепорт, стотии. Телепорт! Кой има? Ако ще ми пусне оставащи играчи и 9. Или трябва играчите да умрат, или зомбитата. Я ще си гледам от високо. Там да видят
Дали някакъв сам без броня, без нищо, само с някакъв енчант на дървен меч, нали може да убие толкова зомбита, му се нахвърлят 20 зомбита, ако не са повече. Които са с брони. О, не, махам се. Пишете в коментарите с какъв скин на Хевън, на Будилчо, на Херобрайн, например. Не знам, пишете в коментарите на Харито, на FAF1BG. Не знам, пишете в коментарите наистина. Пак това цъкна. Боже, аз обърках се от приказки. Но да, искам да пишете, моля ви, в коментарите. Защото не знам с какъв скин съм. Затова беше за шега с скина на знака. Отивам на Skywars. Soulplex.net се пише, ще го напиша в описанието. Europe Skywars. Тя ми е любимата игра. Един път победих някакъв, защото пада ми се, защото има честове тук и трябва да убиеш другите. Намаля малко, че сестра ми спи, тя е малка. И ми се пада само някаква, играеме в къщи ми се пада. О, диамантчета. И само с една каменна кирка го чакам, нищо повече. Той всичко диамантено е енчантнато до край. И викам, той ще ме разбие. И изведнъж, точно да ме убие, с лък енчантнат, всичко диамантено е енчантнато. И изведнъж аз го победих, защото той качва се горе и не можа да ме оцели. В последния момент се мръднах, усетих се. И после той слага куфа в слава някъде, защото всичко си беше направил в лава. Сигурно да не го хващат. Тук има ли чест? Само един чест. Май. Да, и е така се прецака. Сложи лава, майче падна и после извън света. Всички има диаманти и аз имам, ама. Къде е другия чест, бе? Вместо да правя чест, мога да си направя нещо. О. Ами да. С друг скин какъв да измисля, не знам. Да, пишете в коментарите. Защото искам да знам с какъв скин да съм, защото няма да има смисъл съм с някакъв тъп скин. А сега просто за шега го направих този скин. И дам ви съвет. Като правите, си пуснете ето така вода да ви тече, ако играете. И ето така на shift и си слагате блокчета. Ето така. И внимавате да не паднете. Ей! Не! Май. Сега мога да си сменя скин на Herobrine. Но добре, айде. Скин, сет, ето така. И какъвто скин искате, аз пиша Herobrine. И ето ви, само да приближа камерата. Ето така. Или и скин сет, наклона черта скин сет. Или и вашия скин. И давате и това трябва да ви излезне в чата. Едно синьо. И това синьото най-отдолу. Ето така. И ето сега трябва да се релогнете, прекъсвате се. Това е един мой приятел ми го каза и аз така си го кръстих. Извинете. Аз много исках този сървър. Съжалявам, че отскоро не съм правил клипчета, но много исках в този сървър, а нещо не ставаше. И викам добре, с един мой приятел да снимаме в някакъв сървър за 1.8.2, защото той не може да е 1.8.8. И търсиме. Ама искаме да имаме скинсет, за да се направим на
знака и на Харите. Какво? Нали, ето сега ще ми видите, ето ръка. Ама ще съм Хиробрай, не Стив. Кой ще гледаш Хиробрай, нали? Хиробрай. Skywalk, Зели овцата. Какво е това нещо? Плотно Survival, Classic Survival. Я да го пробвам това. Пилете в коментарите в какво да игра, в кой сервер да снимам. Не, това е най-тъпото нещо, което не разбирам даже какво се прави. Добре, много е гадно. Затова имам много малко игри. Готините, които са ми само две, ги използвах и ще влезна в Godcraft. Логи. Да, ето изписвам изделие отново Франкенщайн. Успешно логване и що съм за такъв скин. Какъв е този скин, бе? О! Това съм аз, не! Много съм готин. Е, така ми харесвам, ще го оставя. Но пишете в коментарите. Сега само за този епизод ще остана с такъв скин. Защото ми е готин. Ето тук имам много, не съм ги пробвал всичките. Рънер. Сега да ги вярвате. Защото блоговете от вас правите да не спирате. Да не играш печели. Окей, ще спечеля. Аз какво друго да направя? Да изгубя. Съжалявам, нещо съм болен малко. Що ли се джойнвам? Сега не мога, вижте, ще кикна някой, ама няма да стане, защото не съм скупена игра. Айде бе! Аре на едно клик джойн. Защото в тази игра вашия отбор да спечели целете против... С нежни топки. Това е готи. Yes! Това е готи. Къде са ми топките, бе? Кой е това? Къде са топките, бе? Скоро ще спирам клипа, защото стана прекалено дълъг след 1-2 минути. Защото бях го казал и в предишните епизоди. Умри бе. Чудно. Дай топки. Кое? Жено. Бле, Алекс. Въпреки, че аз съм така. Защото съм на 1.8.8. Да. О, ти си пичко, не. А защо нямам топки? Старс. Матч старт. Да, след 20 секунди започва. Са няма, може да се чу. Уй. Къде? Ще спирам епизода сега и веднага ще започна нов, защото той вече е 14 минути, аз мога най-много 15 минути да снимам в YouTube, защото иначе ми става прекалено дълъг и не мога да го кача, което е абсолютно тъп. Казвам ви. Да, пишете в коментарите. Да, до следващия епизод. Защо съм червен? Не съм секунд. Защо съм ЦСКА? Аз мразя ЦСКА. Пишете в коментарите, който е от ЦСКА, да напише коментар, който е от Левски, да хареса. И пишете в коментарите с какъв скин съм.